Пред чаша рабарбер, Хайделберг, прекрасно слънце. Здравейте и добро утро от Хайделберг. Днес, докато правя китайско мъчение, известно още като колче, исках да споделя някои свои разсъждения относно въглеродния двуокис, емисиите от въглероден двуокис и влиянието му върху затоплянето на атмосферата и Земята. С две думи, влиянието му е нищожно и няма нищо общо. Земята се затопля през атмосферата си, защото Слънцето е по-близко с около 2 слънчеви радиуса до Земята, а не защото отделяме повече въглероден двуокис. Повярвайте ми, така е. И всичко друго.